Здравейте, това е трети епизод. Който и бе, И здравейте хора, аз ето днес снимаме на Майнкрафт трети епизод от оцеляването ни с Ники. Аз това вече го казаха, макар и. Аз не бех пуснал бихпа. Тя кравичка. Ела, Какво ли ще прави? What the fuck? О, ще го видиш после в клипа. Как се въртеш в кръг. Абе, що ме биеш мене, бе? дай ми такова. Защото си крава. Къде то скин, човек, аз не го видях. What? Аз искам да го скин сама, защо не съм спала скин, бе? Дай ми вонята. Дай ми вонята, бе. Моля, черна. Не пасета. Дръж. Не мога хванем от там. Зайка ми треска по канала. Искаш излиза. Не, пие вода. I'm sorry за то звук, ама на my friend зайка тропа. Ела, кой спиш от недрени? Това слушай да И най-накрая да я намерим пак. Най-накрая да намерим пак. И утре това двам на глад. Казвам, защото нас тук е ракла. Шибнем боли. Брат, много... Така ли много да моля да скъсани чарапи да ходиме. Това ли е новата мода? Скъсани чарапи. Това ли е новата мода? Как си така? Аз лепвам на твой стих. Хижим като съм слушал. Трябва да излезеш от леглото и пак да легнеш. Видях. Окей, док. Спай? Да. Сега. Тя ми бяла. Рибка. Ох. А сега какво да правим? Не можеш да събера бяло дърво. Аз търсим мини, ама нема. Това си вят няма мини. Аре, бати бъканото. Виждал ли си с меч да се чупи такова? Трябва да малко намали, че не се чуваме. Да се чупи... Баде, защо трябва да кажем кал? Б? Г? Да. Ох, умреха ми две сърца ми паднаха. Защо? Поскочих. Я помниш. Не му умре, скочих само от 15 метра. Но е бъкан. Добре, оприх. Защо така странно играем само, не знам. Глед как игра. Защо? Така съм го фанал. Трябва да кажеш да бих почти точно на мен. Аз рипам по дърветата. Какво правиш? Рипам по дърветата.
Рипаш. Да. Ти си рипа. Ме кола правя. Не рипай по дърво. Не баше никога не мога да намериш хес. Не искаш ли? Аз не искам да го търся. Ей, светлина. Като Робин Гон Крузо съм. Не съм. Ей! Отгоре, какво ще ми стане, ако скочим? Откъде? От тук. А? Ох, Случи? да. Жив. Нямам и само 2 сърца. Взема ти само 2 сърца. Да. Значи ама като... Това кажеш да изключиш също. Това третия пожалуйста. Да бе. Субърка. На просто трябва да ги сглобим първи и втори. На първия трябва да го сглобим аз. Как сме го сглоби? Папа, не. Аз си дадох чупането на кирка да си направих много. Аз я вече намерих. Къде си? Готино, че го направил. Готино е направено. Ти помагам? Проблем е, че лесно се прави. Аз тук до къща ще направим мина. Добре. Не. Аз мисля да има и втория етаж, защото така го почнах. Не, давай. Добре се получи между другото за къщата и земята. Така. Аз го измислих как ще. Обаче ще трябва ми такова шторчо, ще трябва ми дадеш. Мисля го кача някъде по-нагоре, след това се слиза. Айде, сега ще направя. Торчо, не моля да се направиш. Нямам кабелстон, бе. Хамасто. Ай! Мерси. Хаба. Епа! Котика. Между другото, в 13-ката ли беше, където трябваше да си направиш нещо от 4 кабелстон, за да правиш такива слабове, стейрс, стручки. Не знам. 13-ката ли беше? Мислим, че е, да. Беше много смото. Аз ще малко трябва да излезем пак да си направим кирка. Кирки, т.е. как да кажем. Айранче. Нещо ми лагва на мен. Не, нещо. Кирката ми свърши. Обаче да ми друг. Аз ще направим много. Имаш ли? О, Не, нямам. Нямам, Слави. Само почти един стак. Един стак. Почти два стака. Нямам. аз имам. Стак. Наши спектри. Айрон.
Аз ще сега слагам и моя. Вече аз слагам 16 айрон. Тук слагам кирки и такива неща. Верно, ще си направим кирка. What the fuck? Как само една, бе? Верно, трябваше такова неща. Къде беше изхода? Верно. Къде са стиксовете? Еба! На снимка. Това тук всичко го оставям. Аре, бе! Я ще си препълним честа. Аз верно ще си препълним честа. Ай, колко съм тъп. Има ли смисъл в това? Фъл ми е честа. Оу. Коста, туя, бе. Хора, сега продължавам мината. Хора, това е края на третия епизод, сега започвам